Ето точно тук отгоре се намира Харамийската пещера. Харамийската пещера е едно удивително творение на природата, разположена в скалите на Триград Кождрево, на около 1 км от село Триград. Входа на пещерата води пътека, започваща от паркинга при Дяволското гърло. 10-минутно стръмно изкачване през красива Борова гора. За влизане в пещерата са необходими алпийско и спелеоложко оборудване, което се подсигурява от опитните водачи от пещерен клуб при село Триград. До входа се достига след изкачване по 20-метрова отвесна стена с необходимо осигуряване. След това минаваме по наклонен възходящ участък, обезопасен с метално въже. Всъщност, пещерата е предпочитан обект за приключенски туризъм в тази част на Родопите. За първи път тази природна забележителност е била изследвана през 1924 година, а през 1977 тук влизат добре обучени пещерняци, които също я проучват. По-късно, през 1983 година, в нея се провеждат и археологически разкопки, при които са открити следи от човешки живот още от 4000 години преди новата ера. Ето, това е пещерата. Харамийската. Харамийската пещера е съставена от две различни пещери, които са обединени от обширна пропаст. Намира се точно срещу пещера Дяволското гърло в Западни Родопи, а дължината ѝ е около 500 метра. Ето, така изглежда отгоре. Вече сме в Харамийската пещера. Да, а това е Валя. Се провира през една дупка. По въжето. Тази пещера човек се сблъсква с естествените страхове. От тъмно, тясно и високо. Докосва се до истински екстремно преживяване и преодолява себе си. За посещението й се изисква огромна доза ентусиазъм и малки дози смелост и сила. Част от находките, които са преместени в историческия музей в Смолен, представляват керамични съдове, уръди на труда, такачески инвентар, датирани в късната каменно-медна епоха и бронзова епоха. Макети на първобитните обитатели на пещерата са разположени в естествено осветената част близо до входа, които са една от атракциите в Харамийската пещера. Вътрешната част на пещерата не е оборудвана със светлини, затова е добре да сте оборудвани с челник. Във вътрешността й има няколко малки зали. Входът на една от тях е много тесен и се преминава пълзешком. Затова е добре да си носите подходящи дрехи, за които в утрешния ден няма да съжалявате, че са омазани скал. Следва и най-интересната и вълнуваща част на пещерата. Спускане в 43-метрова пропаст към огромна зала, дъното на която е покрито с каменни блокове. За преодоляването на този участък ние се доверихме изцяло на нашите инструктори и екипировката, която те осигуряват. Тази зала е естествено осветена от изхода на пещерата. До паркинга на Дяволското гърло се минава по недобре маркирана пътека за около час и половина. Тръгнахме нагоре по хълма и по тази пътека е екстремно и хлъзгаво, но много красиво. Тук могат да се видят цели плантации от орфеевото цвете, защитено и изключително красиво. Ето такава е гледката, след излизане от Харамийската пещера. Отсреща е Мордово око. И село Ягодина. Под нас се намира Дяволското гърло и Триград.
Ето една панорама. Тук вече на почти най-високата точка. Имаме невероятна гледка. Това долу в ниското е Триград. Емоционални приказки неусетно стигнахме до билото. Пред нас се откриха спиращи дъхъни гледки. Ето тук се вижда много добре. На каква височина се намираме? Пред нас откриха спиращи дъхъни гледки. Краката ни беше Триградското здрело наляво и паркинга на Дяволското гърло вдясно. Поседнахме за малко, пинахме вода и пак поехме към поредното изпитание. Така изглежда спускането надолу към ждревото. Тук отново ни очакваха екстремни места, които бяха обезопасени с метално въже. Както виждате, пътеката е обезопасена с въже. Така че и хора, които ги е страх от височините, могат спокойно да минат от тук. Защото е наистина високо. Може да видите и другата част от групата. Минаваме през още една пещера. Е, това е красотата на Родопите. Минахме проходна пещера и продължихме надолу до паркинга на Дяволското гърло, където ни чака Шемо, един от инструкторите. Всеки тръгнал да покори и открие тайнството на Харамийската пещера, получава поименен сертификат.
Харамийската пещера остави у нас незабравими спомени, за които винаги ще се сещаме с усмивка. А вие, ако обичате екстремните преживявания и усещането да сте на ръба, ако искате да изживеете нещо неповторимо, което ще остави дълбок отпечатък в самите вас, и при всеки спомен и живените емоции ще ви накарат да настръхвате отново и отново, то мислим, че е време да се насочите към Харамийската пещера. Пътеката, по която слизаме, е доста тръмна и песъчлива, така че трябва да повишено внимание. И ето така завършва приключението Харамийска пещера. Затворихме цикъла, направихме един маршрут. Ето е пещерата пред нас. Ние дойдохме ето отгоре по друг маршрут. Едно красиво място за отдих. Нище, пейки, точно над ждревото. Отдолу под нас е река Триградска, която тук влиза в Дяволското гърло. Ето тук вече може да се измием от кълта. Без посока и честит международен ден на така обичаната ни планина. Знаете ли, че през вече далечната 2003 година за пръв път се отбелязва 11 декември като официален ден за почит и грижа за планините и планинските райони в глобален аспект? Следствие на значителната уязвимост на планинските територии, като екосистеми на биологическо разнообразие на световната флора и фауна, Генералната асамблея на ООН фокусира вниманието към проблемите на развитието на планинските райони, опазването им и грижата по запазването на девствеността на всички невероятни природни кътчета, обект на посещаемост и експлоатация на хората. В чест на този специален ден ще се отдалечим от границите на родината ни, за да достигнем до най-високата точка на стария ни континент. Знаете ли кой е най-високият връх в Европа? Издига се на 5642 метра над морското равнище, на изток от така любимото ни Черно море и първенец на внушителната планинска верига Кавказ. Чували ли сте за Елбрус?
звучи руско и през годините върхът е бил в основата на спорове дали той или небезизвестният алпийски първенец Монблан може да се окичи с титлата на най-високият континентален връх. Но официално Елбрус е шапката на Европа. Масивът е познат като неактивен вече от 2000 години андезитов вулкан с два върха. Източният е висок 5621 метра, а следите от миналото са запазени в съществуващия кратер с около 200 метра диаметър и дълбочина към 50 метра. Само с няколко метра по-висок се издига и европейския първенец – западният връх на масива – връх Елбрус. Знаете ли, че е разположен на територията на Република Кабардино-Балкария, част от Руската федерация? А географската граница между Европа и Азия минава точно през върха. Намираме се в малкото руско селце Терескол, което е изходна точка към връх Елбрус. Изключително интересно и автентично място, където времето е сякаш спряло. Само преминаващите туристи и алпинисти са доказателство за динамиката в естествения ход на времето. Насочваме се към съвременния и модерен кабинков лифт, и само след една междинна станция за около 15-20 минути се изкачваме на височина от 3700 метра, а пред нас се издига и уютната хижа Бочки. През 2019 година група от 7 човека, членове на клуб за екстремни спортове и планинарство Бела Екстрим в град Петрич, имахме огромната възможност и успех при изкачването на най-високия връх в Европа. А експедицията продължи 12 дни. За голямото приключенско пътуване на 4 гуми и над 2000 км през 4 държави и морето от емоции от постигнатата цел ще разкажем в следващия епизод на рубриката Без посока. Ще стане дума и за различните маршрути, нужната подготовка и опасностите по пътя нагоре. А успехът на експедицията ни е белязан от достигането на цялата група до самия връх Елбрус. Уж беше лято, а насред юли месец ни валя сняг при излизането от лифтовата кабинка. За климатизация бързо влязохме в дървената столова за топла супа и чай, а после поехме нагоре в снега и мъглата да търсим подходящо място за нашия лагер. Разпънахме палатки и спахме на височина от 3900 метра. Направихме изкачвания и слизания за по-добра аклиматизация. На следващия ден преместихме лагера на 4130 метра до сградата на приют 11. Малко и уютно заслонче, което е и най-високото в района. И отново денят ни премина в аклиматизация и изкачване до пастуховите скали на 4800 метра над морското равнище. Връх Елбрус е желана дестинация, а услугите на моторни шейни и рат-трак значително улесняват достъпността. Ние избрахме трудния начин. Палаткови лагери вместо топлите хижи с меки легла. Трекинг към върха на вместо возене в рат-трак. Оборудвани с хранителни провизии и примуси. Самостоятелността ни караше да се чувстваме свободни и независими. След 2 дни и 2 нощи за аклиматизация тръгваме към върха. Точно в 3 часа на третата нощ в подножието на Елбрус. Наклонът нагоре е голям, а така очаквания изгрев посрещаме с кратка почивка при пастуховите скали. Трудно е да спираме често за продължителни почивки, въпреки приветливото синьо небе и юлското слънце. Вятърът е силно поривен и смразяващ. Всъщност връх Елбрус не се слави с технически трудни участъци по маршрута, а неуспехите са вследствие на лоша аклиматизация, неподходяща екипировка или непристъпно лошо време. Височината оказва огромно значение по пътя към върха. Силното главоболие или липсата на бързина при изкачване са водещите проблеми по време на трекинга. Обширни снежни полета изпълват погледа ни нагоре от пастуховите скали. Маршрутът минава по подножието на по-низкия източен връх на вулкана. Подсичаме го и достигаме премката. И оттам, след кратка почивка, започваме изкачването на самия връх Елбрус. Бавно е по пътя нагоре и крачим сякаш на забавен каданс. А вече и умората се усеща все по-осезаемо.
Металните зъбци на котките под обувките ни се скриват в снега. И зиме, и лете, снежната покривка там е постоянна, а ледниците, малки и по-обширни, са над 40 на брой. В далечината вече се разкрива връхната точка на масива и след около 30 на минути скъсяваме дистанцията. Най-после успяхме да стигнем върха. Имаме огромното удоволствие да погледнем от покрива на Европа. Не знам дали силният студен вятър или прекрасната панорамна гледка ни кара да потреперваме. Пулсът се увеличава главоломно, а очите се пълнят със сълзи. Със щастливи сълзи. Удовлетворението е красиво чувство, защото дава спокойствие и радост, че тръгнахме сами към непознатото и без планински водач успяхме да изпълним целта си. Цялата група успя. Постигнахме успеха, който беше толкова далечен и непостижим. И не след дълго време за радост, глътка топъл чай и снимки на върха, тръгваме надолу. Към палатковия лагер, който ни очаква при заслон приют 11. Идва времето за равносметка. Мислите прескачат и с усилията за подготовка, емоциите от постигнатата цел, радостта и удовлетворението. Крачим надолу, а край нас тишината нарушават моторните шейни. А чистия въздух е прогонен от черния дим подир следите на рад трака. А дали е редно? Въпросът изниква и смежду мислите ни. Нали наше задължение е да пазим кристалната чистота на световните планини? Международният ден е само един и служи за напомняне. Но наше задължение е да пазим, да се грижим и да милеем за всяко ниско и високо кътче в планината. Не трябва да забравяме, че всяко удобство е за нейна сметка. Както и при Елбрус. Да, моторните шейни и рад трака улесняват достъпността на хората до високите части на Кавказ. Но на каква цена? Нека не забравяме, че планините са нашето богатство и източник на живот. И поне мъничко се отблагодарим за чистия въздух и питейната вода, които ни дават. Да се отблагодарим с грижа. Нека заедно, всички, всеки ден се грижим за чистотата в планините и да ги запазим красиви и непокътнати. Защото планината е съвършенството на природата, до което имаме огромната привилегия да се докоснем. Нека се умеем да запазим това съвършенство в този така несъвършен наш свят. Гледайте ни по ТВ Запад всяка неделя от 20 часа. Компас е предаване за туризъм и приключения и в него ще имате възможността да видите различни красиви места и маршрути в България.